Влезнахме току-що през този прозорец. Тук входа е задънена улица. Какво изглежда? Обичам Иван Борисов. Я ходим там. Гледайте, тази тук. Мале хора, това ми е първия път, където влизам. О, вижте тук попа има. Само да видя тротинетката ти. Добре, още е там. Тук това мисля, че не знам какво е. О, тук даже има останки от матрак и една дъска. Хора, вижте как и даже има оцветени тухни. Има някакъв път. Патрони, пистолети. Вече искаш ли това да го вземем? Еми, това може да правим нещо, да маркираме с тях поръчките на хората. Сега в нашото така наречено кафене. Хора, много се радвам, ако ви е сериала. Да, наистина гледаме Вчера. И ето как изглежда отвън. Сградата, покрив няма. Целият потрошен. И да, айде, чао.